добра среща, уважаеми зрители! Припомням, че в предаването ни миналата седмица излъчихме първата част от материала, който екипът ни засне в хасковското село Лозен. Конкретният повод за гостуването ни там беше тазгодишното издание на регионалния празник на подницата и хляба на Ирмин ден в Лозен. Днес отново ще ви потопим в атмосферата на този наистина български народен празник, защото останаха още много неща, които бихме искали да видите и чуете, но не успяхме да поберем в предаването ни миналия път. Ето за това по-голямата част от днешната ни телевизионна среща ще премине отново в Лозен. Останете с нас! Има още какво да видите и научите. Всяка минута заслужава вниманието ви. Да, преди половин час извадихме втората фурна хляб и Леля Чонка като технолог прецени, че температурата на фурната сериозно е паднала и затова трябваше малко повече от половин час да вдигнем температурата. Сега ще извадим жърта. Докато аз вадя жърта, тези прекрасни момичета ще ви разкажат с какво ще заредим фурната, понеже те приготвяха тези баници. Ще сложим две баници и два хляба. По четири тави фаща фурната. Значи това е зелник. Баница с лапата и извара. Обаче тук го наричаме зелник, защото е с зелено. На пролет на Ирмин ден се правят такива баници с зелено. Лапата е тогава. Може и с панак, и с лапат. Нашата е с лапат. И двете баници. Да, да, и двете са такива. Аз кой ви е учил да точите, да месите? Еми, по принцип от старите баби и от мама. Мама. Значи има приемственост за вашето семейство. Ами да, аз от баба. И тя имаше желание, научих и нея. Това е чудесно. Какво най-много обичате да си замесвате вкъщи по празници, пък и не само? Тутманик. Това от баба остана и такава баница, ето такава, но с яйца и сирене. Слагайте ги тогава. Да. Сега тя фурната е малко по-силна. Тук старите жени ми обясняват един тест. Дали е силна фурната или слаба. Това е брашно. Ще фърлим вътре във фурната и ще видим по какъв начин то ще пригори. И оттам ще гадаем дали е силна или слаба фурната. Да. Значи когато фурната е добре за печене на хляб, не трябва много бързо да изгаря и да се пали брашното. Трябва да остане така кафяво, червеникав цвят, така че тестваме и ние се учим в движение, но... Първо ще сложим хляба. Ето това е вече втасал хляб с квас. Минути чакаме, проверяваме и в рамките между 30 и 40 минути се надяваме да е готов и да видим какво става. От фурна на фурна се надяваме да специализираме повече. Само да ви попитам, приоритет на мъжете ли е да палят фурните или? Днешния ден не, защото е така, символизира просто само жените да се занимават с това, но ние като кавалери винаги помагаме, пък и виждате, че жените последно време обичат мъжете да им помагаме и затова днеска с удоволствие го правим.
представили от кое село сте и какво представяте на днешния празник? Ние сме от село Радовец, Половградско. Групата ни, ние сме певческа група, групата ни е от 72-а година. И сега дойдем и тук на празника Ерменден. И ние правим катмери, катмери по-радовчански. Или както се казва, два пътя токано. Замисля се с водичка и с хлябна сода, без мая и с лучица. Замисля се, после се точи, къса се на топчета, точи се една голяма дълга кора и се, слага се мас вътре, слага се извара и се прави на по-малки и се пече на сач или на връшнак. Едно време на връшнак се печеше, сега на сач. И се мажи после пак с масло и така. Кога се е хапвало това вкусно нещо? Това вкусно нещо, когато реши жената се го прави. Когато. И не, че на празник да го прави, не. Когато се реши. Даже едно време моята майка, като се върне, ми от къра като женим и тя почва да го прави. И тя го точи, аз пича на връшника и така, мажем ги и това е за вечеря. Изглежда, жените едно време са били някакси по-работливи или това, че трябва да се грижат за къщата. Никой не ги е питал, уморена ли си след къра? Не, нямаше и откъде да отиш да купиш от магазина. Всичко трябваше да си го направиш и така да има какво да се яде. На мен ми се иска да ми разкажете и за носиите. От какви съставни части са, как нещо характеризират ли бродериите? Носи сукмани. Сукмани казват се сърмени. Сърма отдолу, поли, шити, пазви, дипли тук на диплини. С 100 сукмана аз 62-а година съм ставала булка. С него ставахме булки. Моми, нали, ходим на горо, на такъв, с такъви сукмани. А пък по жътва, вече като стане по-вет, тогава ходим на жътва, пак с няма рокли, няма, пак с такива вълнени сукмани. Тъй. Как се казваш ти, на колко си години? Аз казвам Неда Пилёнова и съм на 77 години. На кого предавате тези традиции, занаятите? Предаваме на младите, ама те ги няма младите. Младите са в града и... Когато дойдат, нали се интересуват какие, що има. Когато дойдат, само искат да им направим за ядене, да им разточим. И ние, нали, снимайки, гледаме да им направим всичко, което им се хапнува. А какви песни пеете във вашата група? Автентичен фолклор. Къде сте участвали? Да, искаме. Ружули. Рожолю, рожо, Алина, тебе весело, и да цъфтиш, а меня не е весело, та-да-та, рожо, и откъсна, на сторонадата забоча, да взема бели. Сряд село покрай черкове да мина, да слушам рожо попови. От кого ги знаете тези песни? От бабите, от майките, те са радовчански песни. Ние където ходим да се представяме с местен фолклор, с радовчански. Какви награди имате? Предполагам, че имате много награди. Много, много. 15-16 медали са и статуетки, и грамоти. Много, много. Пожелавам ви още дълги години да сте живи и здрави, да съхранявате тези традиции и да ги предавате. Thank you.
че се събират хора около вас, нещо сладко тук се поднася. Да, сладкото привлича, да, да. Какво точно е? Приготвили сме един сладкиш, който е с оризово масло, оризово брашно, масло и захар, кардамон и фурми и розови листа, отсушени рози. Много интересно звучи. Надявам се да се хареса, така приготви се лесно на полеви условия, една моя импровизация. Ваша е рецептата? Да, моя е рецептата. Къде сте вие? Аз съм от София. По какъв повод сте тук? По покана съм на читалището от село Сладун, тъй като моя корен е от Сладун, реших, че мога да уважа събитието и да дойдем с моето семейство. Отворихме фурната и след като я бяхме повишили температурата, хляба започна да излиза с по-високо качество и по-така хубав цвят. Сега ще извадим двата хляба, зелниците ще ги оставим още 5-10 минути, понеже нашия технолог така се разпореди, препоръча и каза, че те трябва малко повече да се опекат. Само ще кажа на зрителите това, което те не могат да уловят в момента, един аромат на прясно изпечен хляб. Да, това не могат да как да го... на истинско удоволствие да се занимаваме днес с това майсторство на старите наши българи и малко да поистине и ще можете да го опитате. А защо на баниците им трябва повече време? Понеже вътре имат зелена част, която иска да уври малко повече. В миналото във всяка къща ли е имало такава пещ? Ами да, нямало е друга алтернатива, така са пекли хлябове, зелници, баници и за нас е удоволствие, че можем да се докоснем до този метод на приготовление на тези хлябове и баници. Тази пещ тук изглежда съвсем автентична, от какво е направена? Ами тази пещ наистина е много автентична, тя е на едни стари жители на селото. Тя е направена от тухли огнеопорни и замазана с скал. Нали, ние не сме ремонтирали, тя даже и комина и не е както трябва, но свършихме прекрасно работата, така че ценителите на този вид съоръжения, гледайки, могат да имат много забележки, но функционалността наистина е много сериозна и виждате, че излиза качествен продукт. Нека първо да се представите. Как се казвате? Добре с тебе, баба Добринка Радичева Маркова на 83 години. Да си живее здрава. Тук ли си родена? Тук съм родена и тук се живее. Разкажи ни за днешния ден. Какъв празник е? Днешния ден е Ермин ден. И едно време нашите майки правяха на този ден голяма веселба. Събираха се, правяха поднище, правяха ура, месаха и едни пити, такави едновремешни пити дето. И ги раздаваха на всичките, блага пита за Ермин ден да така, да не се кършат поднище. Се раздаваше за здраве. И ние деца гледаме така, нашите майки да гледат. И на този Ермин ден ще правяха лахотлия ляп, му викаме ние. Какъв? Лахотлия ляп. Какво означава? Тук ки правят си е. Да. Ки питат тя Христа, той ки ви разправи. А па я съм запомнила от моята майка още. Къде е жената, дет ки прави лахотлията ляп, тя ки ви каже, значи как. Купува се лахут, смелява се на брашно. Туря се, не е такава, ма ядет мисим хляба, ми едно време шан квас. Да. И тогава стана лахотлия лява. Иначе нищо не става. С квас, като го умесиш, нищо няма. А трябва да туриш брашно, че едно време имаше хората краби, ловци. Правяха го и с мляко даже. Можеш да го направиш. И сетне веке на Влизане и на Богройца. И раздаваха на Света Богройца. А защо са се правили подници? Точно на този ден? Точно на този ден
правяха пониста, защото там се печеше хляба. Нямаше другаде. А пониста ки огори и сетне връшника му казваме, и той ки го огори да стане червен, похлупваш го и само еднъж ки го отлупиш да видиш дали е така поцървенял хляба и тогава вече можеш да го отлупиш. В какви случаи се пече хляб на подница? И така се прави така едно колача, колкото едно самунче се прави. Само на празници или в подница или може не, и всеки ден? Всеки ден печаха тогава в подница хляба. Всеки ден. Тогава нямаше така и печки. И печаха го хляба. Той един хляб, като печеш, най-много два дена ки идеш. Сетен след два дена, ама пак и печеш. От тогава имаше по 2-3 етърви. Днеска една таки умеси, утре друга таки умеси. И така, значи, се печеше през ден, през два хляб. Какво друго може да се наготви в подница? Само хляб ли се прави? Еми, баница. И баница. Хляба и баница се правяха в подниците. А вие сега какво правите? Тук. Ние си я тук правим тясто за баница. В него се туря само соль, брашно и вода. Мая не се туря в баницата. Има друга мая, дето хляб, дето правят, а ние му казваме масленица в тавата и така като хляб, ма русиш го вътре с масено време и сиране. А тази баница с какво ще бъде? С зелник, с зеле. С зеле? С зеле. В подницата ли ще изпечете? Подницата е къде са нагласени, са връщни студетки, са печат. Колко време се пече една баница в подница? Казвам, еднъж ще го отлупиш само да видиш дали е поцървеняла така отгоре. Наблюдава се. Така. Ако е поцървеняла, ке махнеш веке връшника. Тя ке се пече. Обаче, ако тя е бяла още, пак ще го похлупиш някакът и така стана, по два пъти се похлупват и тогава ги пече. По-вкусно ли е в подница? Ние бяхме и дята тогава. Нали, хляб и кара и даже една година нямаше жито. Моя баща ходята взимаше, не знам откъде се яга, повнях от Сърбия, когато беше брашно, ама носеше и такава платна, и като ръкавната. Носеше платна, взимаше брашно, че царичено, че гаич хубав и благ хляб стана от царицата сам. Така. Това мога да ви кажа друго. Не съм запомняла. Обаче тогава връшника и пониста ти печаха хляба. Едно време, не знам, моята баба още правеше така и по-малки колачанца, че огори жари и ги тури вътре за роги с пепелче. И да видиш сам какви хубави станваха и всяк грава по едно колачанца и бяга. Каква ще бъде баницата? Вита, наложена? Не знам си, как каза. Вита. Добре, що младите искат вита, нека да е вита. Панина, кори, така ги налагахме и по 10 кори. В една тава, в цялата къща много хора. Трябва да е по-голяма бантата, да насяга да има по-мънненка. Вие сега не хващате в един момент, в който сме на определен етап от печенето на хляба. Преди малко го извадихме от фурната. Тук Леля Чонка от село Студена най-внимателно ни обяснява. Ние с Тенчо държиме нещата, но не сме главните специалисти. Това, което разбрахме е, че хляба трябва да отиде на нивата малко да види къде е расъл. Затова тези хубави тави с този добре изпечен хляб, сега с Тенчо ще го покрим. Да може да преседи известно време. Да. Докато той е на нивата, да ни обясните отначало как се случват нещата. Първо да се представите. Аз съм Чона от Сладун. И ние най-напред хляба го замесихме с квас.
не с мая, с квас е замесен и след той кваса, като вече стане, ние го замесваме наново с брашно, като в таза, малко. И тогава вече го почваме да месим за хляб. Защо с квас, а не с мая? Ами защото едно време с квас са пекли хляб. Как се захваща квас? Ами кваса се захваща, нали, от старо така тесто, се слага във вода, сиди хубаво да се накисне, разбърква, когато вече да няма топчинки и се замесва кваса. И той трябва да втаса така малко и вече всичкия хляб, колкото искаш, си месиш и чакаш да втаса, да се наново и тогава. По различен начин ли се замесва тестото, когато ще се изпича в подница и в пещ? Или еднакво? Еднакво, само че в подницата по-малко ли там, вече те както се правят, и в тави, а пък едно време са ги правили направо на пода са хвърляли. Без тава са го пекли. А пък ние сега, защото няма, да, и зато и така го правим. Как се чувствате днес тук на този празник и защо сте тук? Първо съм тук, защото труда, който са вложили организаторите, е наистина много голям и им прави чест, че първо са замислили такова мероприятие и са ни поканили. Чувствам се много добре. Вие кой сте и откъде сте? Разбрах, че сте гост в селото. Аз съм от село Злато поле. Читалищен секретар съм на читалище Просвета, село Злато поле и се казвам Тенчо Тенчев. С организаторите сме съученици, познати, приятели, в момента са студенти. Чувствам се много добре, чувствам се като наистина горд българин, защото все още в тези трудни времена на места по селата ние спазваме българските традиции. И аз съм за тези български традиции, затова съм тук да подкрепя това мероприятие. Какво ще бъде вашето участие днес? В какво се включвате? Аз се включвам с песни. Добре, ще ни спеете една песен малко по-късно. Обещавате ли? Обещавам. Добре. Вие как се казвате? Аз се казвам Георги Илиев. Ние сме тук от съседното село Мезек. Също участваме в читалищните дейности. Нашите приятели от село Сладун, от село Лозен ни информираха преди 3-4 дена имаше фестивал на Кичка Савова, да, в село Сладун. Те ни информираха за това прекрасно събитие, поканиха ни и ние няма как да откажем. Така, че много се радвам, че има такива отношения между селата тук. Това е най-важното. Хората, не всеки в собственото село да прави и да съхранява традициите, а общо в в общински мащаб, в областен, в национален мащаб, хората да се събират, да се опознават и да обменят опит и информация. Аз днеска така с интерес ще видя как се пече хляб на подници и това нещо, понеже съм Георги, ще видим да го направим на Георгиов ден и да пробваме да посрещнем нашите гости с такъв прекрасен хляб. А днеска аз помагам на фурната. А вие? Ами аз също съм гост тук. От съседното село с Георги семейство и реално това ни зарежда положително да облечеш народната носия, да се замесиш в неща, които на времето хората са го правили, то с толкова голяма любов, дава една допълнителна енергия и, както каза Тенчо, сме за българското да го има. Помагаме където можем. Вие опитвали ли сте такъв хляб в пещ? Ами, имаме вкъщи пещи, точно както каза Гошо, сега ще видим как се прави и ще го направим. Баница сме пекли, но точно хляб не. Агнета сме пекли там също, но сега хляба ще научим. Инджей! Скрошево
Христос свиреше. Къде стигнахте с налагането на баницата? Ами... След като се разточат корите, имаме бланширан, попарен лапът, стопля се вода, слага се сол, попарва се лапата, след това се изцежда от водата и на разтока на кора слагаме от лапата, след това слагаме мазнина и накрая слагаме извара, може и сирене. Навиваме кората, слагаме в тавата. И така се пълни тавата. И после се пече. Печеме на връшник, значи на простя, напаля се огън, слага се тавата в подницата, отгоре се слага връшника и се пече. Ами аз съм сложила тук лапът, сложила съм мазнинка, сега слагам извара и навивам кората. По-тънка или по-дебела трябва да е кората? Ами по-дебели. По-дебели трябва да са корите. Тънки кори се правят обикновено за баклава. Добър ден! Добър ден! Честит празник! Мерси и ви сте добре дошли! Вие откъде сте? Ние сме от Сладунската група. И какво правите днес? В момента вариме боб.
Защо боб? Едно времешно. Еми така на Ермин ден се е правило и боб. Каква е вашата рецепта? Нашата рецепта е предварително се накисва боба от вечерта, после се слага на кило боб, 4 литра вода, слага се олио, шарлан е едно времешно, както се казва. Бъркай, колешки. Бъркам. Постоянно ли трябва да се бърка? А, не постоянно, не. Не постоянно, не, той се врима. И се слага предварително подправките, да може боба да се поеме подправките. След това се прави запръшка и къде сме я започнали. Лук, доматчета, малко брашанце. И след това го сипваме тук върху боба и да повриса с него. И вече накрая да ви е сладко, да ви гостим. Кажете какво представлява това ястие, което се намира до вас? Така, това е традиционно и едновремешно селско ястие. Пиле с булгур. Едно време, говоря от спомени на моята баба, която ми е разказвала, те ни са готвили с ориз, повечето са готвили с булгур. Какво представлява булгура? Ами булгура е вид зърнена култура. Нали, както риза, както пшеницата. Сега дали е било по-вкусно, не знам, така повече са го сялили, нали, така се тут намирало се повече на пазара, но така знам, нали, че са и по-вкусно казват, че с булгура, нали, когато е сготвено месото. Какви случаи се готви тази госба? Ами и по празници, и в делници, и по сватби, нали, съм чувала така, са разказвали в четвъртъка, като са идвали там, нали, кажи ги, годежарите, да, нали, да по гости, нали, тогава също се е правил пиле с булгур. Нали, едно време хората са били малко по-простичко от нас са разсъждавали, а ние, може би, сега повече си огаждаме на храна, докато те са си спазвали, нали, строго пости, нали, време, да кажем, лятото е било време за работа, нали, тогава не са се правили сватби, нали, такива неща, докато вече да, в есента, нали, когато работата намалява, тогава пък са идвали празниците, нали? И така и ястията според това, нали? Защото чака да ходи цял ден да жъни на къра, няма време, нали? Дори така съм чувала, че в един ден се е месил хляба за цялата седмица, нали? За да може да има повече време за работа. Каква е технологията по приготвянето на това ястие? Необходимите продукти са пилешко месо, суган лук, булгур, червен пипер, олиоци, гьозум задължително и мазнинка. Първо запържваме месото, така хубаво. Едно време, знаете, бабата си е колила кокошката, нали? Всичко е било домашно. Запържва си месото, след това се добавя лука, така да къкри на в собствената нали, водичка, която ще пусне месото. Когато се опържи месото вече, се добавя червеното пиперче, булгура и доматките. Забравих да кажа. Водичката 3:4 на чаша булгур, 4 чашки вода. Остава се да къкри.
гьоздомчето накрая и сега ще го сложим в тавата да се запече. Даже се запича. На какво ще запечете? Ще го запечем във фурната, нали, тази, която се пече хляба. В пеща. В пеща, точно така. Така става по-вкусно, когато е запечено, да си хвани тая коричка отгоре. Защо точно на Ермен ден празнувате тук? Ами, аз съм част другият организатор. Аз работя в читалищен секретар в село Сладун, читалището. Ами, така идеята беше, нали, на Ицко. И така ни покани, нали, да го организираме заедно. И така, днес сме тук на Ирмин ден, Лозен. За първи път ли по този начин протича празник? За първи път го правим по този начин, да. Идеята беше, нали, да върнем хората назад годините, когато всичко е било като една приказка. Надявам се, че останахте впечатлени от всичко, което чухте, видяхте и научихте днес, уважаеми зрители, от тазгодишното издание на регионалния празник на подницата и хляба на Ирмин ден в Лозен. Екипът ни сърдечно благодари за гостоприемството на домакините от Народно читалище Просвета, село Лозен, община Любимец, както и на техните съмишленици и приятели от Сладун, Радовец, квартал Капитан Петко Войвода в град Свиленград и Злато поле, които ни приеха сърдечно и бяха благоразположени да ни разкажат всичко, което знаят за местните традиции. Пожелаваме на всички здраве и добруване. Нека делото им да пребъде. А ние с вас, приятели, след малко ще се видим в рубриката Етнонаходка. Народен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Образци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения, приятелска атмосфера, възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-тото издание на европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Уважаеми приятели, поредица от няколко предавания, рубриката Етнонаходка ще бъде запазено време за изложителите, участвали тази година в 15-то издание на Международното туристическо изложение «Културен туризъм» в Велико Търново. Миналият път ви представихме щанда на община Сливен. Днес предимство ще дадем на домакините от Велико Търново. Ето как великотърновци представиха своите традиции в рамките на изложението. Бихте ли се представили как се казвате и с какво, с какъв щанд се представяте на днешното изложение? Казвам се Симеон Цветков, Национално дружество Традиция, регионален клон Велико Търново. Ние тук работиме съвместно с община Велико Търново и представяме възрожденско кафене на самоводската чершия в Велико Търново. Какво има на вашето кафене? Ами,
наблегнали сме на по-интересните моменти, които се случват в кафенето, обсъждане на политически въпроси, както виждате имаме и вестници. Кафенето е било и един, през Възраждането, един културен център, където мъжете са се събирали, обсъждали са политика, сключвали са търговски договори и по този начин са комуникирали помежду си. Какви хора, казахте, че предимно мъже са влизали, но какви по стандарт на живот са били? Всякакви, както бедни, така и богати, свещеници, земеделци, търговци, изобщо цялата прослойка на българското население през разглеждания период. Свещеника е даскала и учителя са били тримата човека, на които думата най-много се е слушала и е тежала. Така ли била? За какво са съветвали те своите съграждани? Даскал и учител е едно и също. Даскал е турска. Да. Попа. Тя приказката е попа, учителя и кмета. Да. Това са фактически тримата духовни водачи на българския народ през разглеждания период, който ние представяме. Учителя е обучавал хората и им е развивал, обучавал ги на светски въпроси, докато свещеника той ги е кръщавал, той ги е венчаял и обсъждал с тях църковните въпроси, докато кмета, той е представител на местната власт. Като заговорихме за вярата и за свещеника, че са се допитвали до него по духовните, църковните въпроси, тогава повече ли е било доверието към тази институция, към духовния човек, към свещеника, отколкото днес? И ако не, каква е причината според вас? Свещеника през епохата на българското възраждане и непосредствено след годините след освобождението е играл много важна роля в българското общество, защото тогава брака е бил само един. Църковен брак. Когато се родят децата, те са задължително кръщавани в църквата. И свещеника е служил и един вид своего рода и като удушник на човешките съдби и страсти, ако може така да ги наречеме. И в същото време той ги е напътствал, насърчавал да живеят по каноните на християнството. Бихте ли се представили? Петър Стефанов се казвам, от Национално дружество Традиция Велико Търново. В момента аз съм кафеджията, този, който прави кафето на моите гости. Кафето е кафе на пясък, турско кафе. Прави се с повече захар, отколкото традиционно сме свикнали да го пием. Допълнително съм добавил кардамон за по-добър вкус. По-специфичен вкус има. По желание, канела може да се сложи в кафето при дегустацията. И като атракция предлагам и въртяно кафе, така нареченото въртяно кафе. Кафето се слага на табла и таблата се върти във въздуха, извършвайки въртеливо движение. Каква е атракцията на самоводската чершия днес? Атракцията днес е сироп от теменушки. Малко налудничево звучи. Трудоемко е за изработване. Трябва да се събират цветове от теменушки, познатите горски теменушки, малките сини теменушки. Смесва се с вода и с захар, сварява се и се прецежда се и се получава сироп от теменушки. По-познат вариант на този сироп е сироп от рози. Като вариант предлагаме, но не на този формат, ракия от теменушки и ракия от рози. Доста рози и теменушки трябва? Доста рози и теменушки, да, търпение да се набере, търпение да се приготви, но това е част от изграждането на един човек, да се научи на търпение. Рецептата откъде е? Рецептата е по книгата на дядо Славейков. Той
малцина хора знаят, един от събирачите на българска кухня, на български рецепти. Има издадена книжка, така че оттам сме заимствали рецептата. Не традиционно българска, това нещо го има и в средновековието, и в Рим, но правило се е при нас. Така че това сме го претворили. Като казахте ракия от теменушки или от рози, с какво мезе върви? Солено. Със всякакво. В зависимост от региона. С сланинка, с месце. Основно нещо местно. След всичко, което ви показахме днес, сега е време да приключваме, приятели. Следващата седмица имаме намерение да ви представим 21-то издание на традиционния празник на японската култура в Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Гледайте ни! Ще бъде и интересно, и екзотично! За днес от мен, Таня Георгиева и екипът на Фолклорна трапеза, довиждане! Thank you.